Добър ден на всички! Значи, казвам се Димитър Хаджи Иванов. Живея на 37. Лично съм засегнат. Това е за полицаите и за колегата оратор, който преди около 5 минути говори, бившия полицай. Но бивш полицай и бивш негър няма. Значи, живея на 37. Постоянно сме под набези и под наблюдение на цигани. Трябва да сме много внимателни. Има тук централни чеда, които никога не са се сблъскали с цигански орди и цигански набези. Имам 2 кучета и постоянно съм на щрек. Да не забравяме за какво сме се събрали. Значи, първо, имаме приятел, съгражданин, който е лично засегнат от циганските набези. Което означава, че трябва да бъдем плътно зад него, защото утрешния ден ще се окаже един от вас на неговото място. В продължение на 14 години работа с цигани, имах шивашки цех, 108 работни места ги освободих на господин Бойко Борисов вече да ги храни. Имаше 82 цигани. Вече ми е дошло до гуша от цигани. Така че, изразете своето гражданско недоволство, изразете личния си протест, защитете нашия съгражданин и приятел, иначе утрешния ден вие ще се отзовете на негово място и ще бъде глас в пустиня, приятели! Глас в пустиня! Разни мангали не плащат сметки! Нас ни топорят за високи сметки. Мълчим. Ние имаме адресни регистрации, колегите полицаи знаят къде да ни намерят. С протестни ноти, с подписи не се решава нищо! Не се решава нищо! Не съм привърженик на Ку Клукс Клан, не съм расист, но мангалите са напаст! Мангалите са напаст, приятели! Никога не съм бил оратор, за първи път заставам на това място и много се кефа, защото има млади хора, които изразяват граждански протест. Значи, ако сте единни, както беше казал Коврат за пръчките, който е жив лав, това е, ако сте единни, това е юмрук. Искам да кажа, че сме съпричастни към съдбата на Ангел. Той е много добре момче. Опитва се да развие бизнес, но за съжаление няма подкрепа нито на община, нито на съграждани. Значи, преди малко колегата, който беше толкова словоохотлив, реши протестна нота, подписи. Тия колега в детската градина. Значи трябва да се борим! Трябва да се борим за нашето! Нашето! 16 години, продължение на 16 години моето семейство отгледаше тютюн е точно по тия ниви. Тия ниви бяха плодородни. В тия ниви кипеше живот. В тия ниви имаше зайци. Имаше всъщност дивеч. Сега какво има? Мангали! Има мангали! Колегата преди малко каза да сформираме общински патрули. Защо? Защо, колега? Ние не плащаме ли данъци? Полицията защо всъщност издевателства над българите? Защо? Защото знаят къде да ме намерят. Това е най-лесното. Адресната регистрация е мястото, където тръгва да ме намерят. А мангала няма такава. Мангала няма такава. Той прави зулума и си бяга. Мяу! Колко от вас срещат цигани, които са набрали дърва тук и ги износват с каруците? Но колегите полицаи ни спират нас за колани и за това, че ни е изгорел фара. Нямаме пари да ги оправим, колеги. Нямаме пари да ги оправим. Нито светлини, нито нищо. Плащаме данъци, не да сформираме общински патрули. Не да сформираме всъщност неща, които пак трябва да ги плащаме и да бъде в наш ущърб. Ние си плащаме и сме граждани на тази държава, което означава, че ние трябва да се борим за правата си. Спрете се,
Той ги защитава. Достатъчно си олегнал, спокойно. И те ги правят, те ги правят. Циганите са по-важни, нека си ги правят. Циганите са по-важни, трябва да почнем да ги бие по глада, да ги бием. Значи не влиза от дома и аз трябва да се случи. Аз вивам да и ме вкарам скоро. Напротив, ти говориш против тях. Да, какво да ги убият? Защо трябва да ги търпим? Значи власт за цигани няма. За циганите власт няма. Той полицай не може да иде на циганин да го бие, а циганин не може да го бие и него. Търпиме цял живот декларации да си пишем. Какво е това нещото? Цял живот декларации да си пишем. Значи циганите може да бият нашата полиция, а ние не може да бием циганите, така ли? И нарочно крият жалбите. Нарочно крият жалбите циганите, това полиция. Тръгни се, младеж! Дайте са всички, дайте всички. Младо момчета, дайте всички. Как ги регистрират да гласуват? Това имате регистрация. Хора за участие имоти на 30 ключи. Значи не, вие не сте невиновни. Това, че няма никакъв кмет. Не сте виновни, вие, момчета, не сте виновни. Вие трябва да се справяте и вие предлагате как се казва, да нападате и не право на вие може да обхващате. Не! Колегата ще отръгна да теба. Колегата ще отръгна да теба, он беше потърпевши от полицаите. Я и он беше потърпевши. Има такова, защото да не е потърпевши. И ти, също, знаем го ние. Ама ай, момчета. Ай, име там на това. Ай, при кмето! Циганите гласуват 800 човека, 400 са гласували. Кой гласува? Не лъжете! Лъжите! Лъжите! Всичко знаем! Лъжите! Защото ми каже, че циганите като нарушават, се санкционирали са. Като вече миналата неделя, полицайите, знаете ли как спираха циганите пред първото срещу нас дотича? Е така правиш полицай. Е така. Това спиране ли? На нас да право да е сигурно, да ги изборяват.
си добре! Не го строите, не го строите! Ваше всички ги старате, вие занимавате за работа. Ваше Мафия! Не може да се ти писнал си дай оставката, мой човек! Да говорим с теб. Дойде техният заместник шеф вътрешния и в момента преговаря жандармерия да слезе. Има ли смисъл сега да стават убийства? Редни хората сами ще се справят. 100 път ги спрехме децата, другия път няма да ги спреме. Това нещо е 100 път ги спрехме. Идва тази жандармерия да се справя с това от хората. Само си казваме по телефона 3 човека и се събираме и отиваме вече въоръжени. Често такива. Аз не съм подърпен, но заради тия днес е ясно. Този път полицаите видеха, спрехме ги ние децата, другия път не, ако не вземете мерки. Сега ги спирахме децата и там бехме ние от всички ги спирахме. Защото като не взимате такива мерки, трябва да се срещат тия неща. Оставка! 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 Аз съжалявам, че бяха по-възрастни хора. Ама по-възрастни, ама не беха изключени. Че жандармерия Другата седмица... не си спомня това, да викаме оставка. Абе, само обещава! На Голгото обещания не става! Посерите и газовски от дюкти! Полицайите са следва! И оставка! Изготвят се съответните документи. Извършителите на нарушение на лицата от ромската махала, така и на българи от града. Така, вие извършвате. Ако вие се съмнявате в нашите заповядайте, ще ви предоставим информация. Обяснявам ви точно и ясно. Установени са лицата, които са инициатори на конфликта. Нищо не е установено, бе! Пак се говорят думи, господин Петър, пак се говорят. Малики, тия само говорят, нищо не правят 20 години, бе! Викаме срещу тях, бе! Нищо не правят, само обещания! Така, не само да си говорим! Проблема много голям. Не може да ги сопре никой. Аз ги спрех и викам, дай да говорим последно с Велю, да ни каже, да ни обещае нещо. Кажи, що да им кажем на тия деца? Колко им? Що ги ви кажи, ди да снимате някъде? Ама не мога да човек. Аз им казах, дай да говорим последно с Велю. Иначе тръгнаха всичките на дъжд. Ама защото го послахме до тук, бе? Защото и кметството и полицията не си върши работа, затова е така. Кмета, как си пуска толкова на дюбците, бе? Кажи как, бе? Аз ти плащам приносна мрежа, така ли? Ти чекам 3 години за партида. И аз тръгвам с тях. Това е направил и нужник там аз. Нямам тук дома. За да се направи проверка. Колко частни имота са разнационени, колко държавни, они взимат поне на Ама да има резултат. сега и да влезат всички шоки. Ама, господин Кмете, Булдозер се иска и отплати двете къщите и гюбските тогава. Я виж как ти добре. от днес и за защо допуснахме да чакаме този момент днес? Защо го допуснахме в тези години? Винаги го има в определени моменти. От колко мандата? Не, по определени, не. Задълбочава се. Това нещо се задълбочава.
Защо го допуснахме тия 3 години, това нещо стигна до тук? Мога да нося отговорност до определена част. Защо не мога да нося? Последните години са тук юптите, кмете. Нито имам вие представител на изпълнителната власт. Защо го допуснахме тия години това нещо до тук? Ето това въпрос на отговорите ми. Защо циганите от Сандански дойдеха в Петрич? Защо циганите от Сандански? Защо го допуснахме да ескалира? Защо ромите дойдеха от Сандански в Петрич? Еми, за да го изберат. За да го изберат. Да не ходите, ние сме издали вас. Ето го. Независими Ви знаете това. Някой от вас има 10 човека. В тия проверки, като тръгнат да ги правят, Защо казала си вкъщи да не си бутат кмете, тия твоите хора? 8-те къщи защо не си бутаха? Стой на народ. Аз ставам и отивам заради Ангел. Дали тя заради него или заради него ставам, нямам никакво за нищо. Тръгвам. Кой нарежда да им си пусни ток? Кой нарежда? Аз ги плащам на Гюптино, не събираем ток, така ли?